и нито стотинка по-малко. Сега продължаваме с следващият ни гост. Много цветна, много интересна. Капка Кумар, добро утро. Намасте, добро утро на всички. Намасте. Сега, понеже знам, че в индийските танци ръцете са много ключови, да, и много изразителни. Да. Можеш ли да ми покажеш, защото имаме много малко време, аз искам максимална информация да изкопча от теб. Как се наричат тези неща, които се правят с ръце? Позите, пръстите на ръцете се наричат мудри. Така. С две мудри лист казваме намасте. Поздрава, с този поздрав се приемат и изпращат в Индия. Буквално преведено означава Божественото в мен се прекланя пред Божественото в теб. Тези мудри и жестове ни помагат да разказваме митове и легенди от старите епоси. Примерно в началото бе словото. Ето виж, абсолютно всичко има. И как моите очи говорят без думи. А колко красиво. И очите, нали? Да, това е езика на тялото. Очите са специално, с тях няма как да няма изкуството абиная или всичките душевни състояния, които трябва да изразяваме. Това са очите и лицето. Страх, радост, болка, гняв, гордост, щастие. Всичко това трябва да бъде изразено чрез изкуството на лицето, на очите. А те, ако няма излъчване, няма очи, танцът е само технически. Как индийският танц пресъздава и предава цялата индийска култура и философия, която е много по-различна от нашата, но там па хората са много по-щастливи. Затова си имам склонност да им вярвам повече на тях. Ами, човек вярва в всичко добро. Това добро ние го наричаме с различни имена. За мен индийската философия не е религия, по-скоро индуизма. Това е връзка с космоса, земята и с самия себе си. Тези мудри ни помагат да се заредиме с енергия от майката Земя и от космоса. Като раздвижваме от слънчевия сплит енергията си, погледа следи ръката и всичко това съчетано с правилно дишане, което пък е много важно за клетките и за мозъка ни, за да се успокоим. И босото танцуване, автомасаж, защото стъпалата, всичките точки на тялото са там. Всичко това спомага за едно прекрасно разтоварване от всичкия стрес, от всичкото напрежение, прекрасно раздвижване на цялото тяло, като фитнес за всеки. И автомасаж, който тоест, всеки може да се направи. Това не е просто танц, това е и медитация. Точно и така. Терапия за духа. Точно така. Точно така. Танца е храната за душата, която ако ние спрем да си я даваме. Ето сега те виждаме танцуваща. Това е последния спектакъл, нали така? Ами предпоследния. Предпоследния, извинявай. Нищо. Предстоят още много концерти и спектакли. Сега моята история на сцена предстои. Индийски дух и родопска душа в една капка. Така. В който ще бъдат показани историята на малката родопчанка, стигнала до тук. Двете култури в мен. Това си ти, нали така? Си, малката родопчанка стигнала до тук. Да. Без учител. Това, което излиза от мен в през тези години. Абсолютно никой не те е учил как да танцуваш индийски. Не, за първи път, когато излязах на сцена, бях само на 16. Пред индийското посолство танцувах, нямах 20. И тогава вече бях оплашена наистина, защото знаех, че хората разбират от тези танци. При което обаче те ми задаваха въпроса, какво е това българско име? Кой е индийца в рода ти? Ти си наше момиче, при което аз ги гледам и казвам, аз не съм от вашите, аз съм от нашите. И нямам индиец, може някой пра-пра да е бил, но аз нямам рода си индиец. А танците казвам вкъщи. Кой идва да ти учи? Казвам огледалото. И те казват, тя е преродена. Но аз тогава не вярвах в прераждането, казвам, тия хора не са говорят добре. Говорят някакви глупости. Да, но 2003, когато за първи път стъпих в Индия, нямам думи да ви опиша как се чувствах. Мислех, че нещо не съм добре или нещо ми става, защото аз знаех какво има за тъгла на улицата. Сериозно? Да, да. И аз самата мислех, че нещо не съм добре. Какво ми е? Но и какво също каза се, че Индия е твоята родина? Ти наскоро се връщаш оттам. Бях там, да. И когато танцуваш и когато учиш и учениците си, индийците те виждат, ти много си достоверна интересно и автентична в това, което показваш и правиш без никой никога да те учи. Да, абсолютно. Тръгнах с една среща с индийските студенти.
След това в моята школа идваха студенти да ги обучават, индийци да ги обучавам индийски танци, както и от посолството тяхните жени на прекрасните служители от посолството също ме каниха от тях да ги уча. И момичето сподели, бе, какво направи Антиджи, нали, Лелю Капка, какво направи с мама? Ами тя вика, готви и танцува, сервира и танцува. По стечение на обстоятелствата и съпруга ти е индиец, което да. Просто си е съдба. Тъй като времето ни напредва, кажи ни къде могат да те намерят хората и да се докоснат до изкуството и културата, която можеш да им предадеш. В училището Индира Ганди, което е една огромна подкрепа за мене от самото начало от идването ми в София, даже апартамента съм го купила да е близо до училището Индира Ганди, защото идвайки от Варна тук, моята огромна мечта беше децата ми да учат там. Така че прекрасното училище Индира Ганди, което е до метростанция Западен парк близо, всеки може да идва там. Дори не тези, които искат да танцуват, но и тези, които искат да се докоснат до индийската култура. Ти ми каза и йога има, танцова йога, да. Танцова йога за всеки. И лечебни са тези танци. Така, добре. Че... И с две думички, какво да очакваме? Какви са новите планове, събития, които предстоят около теб? Индийски културен бизнес център, в който да има абсолютно всичко за Индия, както и моя спектакъл, и гости от Индия, с които да направим един прекрасен дни на индийската култура и базар с кухня. Кога да очакваме спектакъла? Спектакъла на есен за празника Дивали. Живи и здрави! Спектакъла на Капка, индийски дух и родопска душа. Много ти благодаря, Капка Комар, за това гостуване. Намасте. Добре, уважаеми зрители, очакваме на есен индийски спектакъл, както и културен, индийски културен център, където може да намерим всичко за Индия. Ако Капка Комар ви е вдъхновила с тези мудри и танцът, който е нещо много повече от танц, медитация, духовна терапия, можете да я намерите в училище.